Добре. Сега тях двама си ги познавам. Един е Гиро Кюмуро, друго е Гацо Бацов. А вие сте... Здравейте. Годихме се! Годихме се! Я сядайте двамата. Камо бихте ли се представили, ще ви е много любопитно да знам, понеже не съм ви виждал. Не знам коя сте. Кажете коя сте. Здравейте. Да? Коя сте вие? Аз съм на Руси. Приятно ми. А нещо. Значи... Давай, давай, мис Руси. Носят слухове, че за да станеш мъска, задължително трябва да преспиш с цялото жури. Това така ли е? Съвсем не е така. Как става? Става и с секс. Друг мите, че сме тъпи. Това така ли е? Демек, че не сме умни. Да, разбирам, а това така ли е? Това не е вярно. Аз наскоро чудох да се правя тест за интелигентност. Къде? На бал в Александров. Чакай, че се порязах, Тото. И се взех теста, след 10 минути го върнах. И казах, теста ви е дефектен, два пъти го препеках и не се показа нито една картичка. А пък на първи кръг на конкурса трябваше да сме по-бански. Ти излезе ли по-бански? Естествено. Да? За коса съм отишла. И? И какво стана? И като се пребрах отново зад колисите, едно от другите момичета ме попита и каза, колежка, защо гърдите са ли толкова бели? Да. И аз казах, защото цял живот са били на сянка под носа ми, затова. Много съм незадоволена от това момиче. Да? Във втори кръг трябваше да ни правят интервю. Да. И кога дойде моя ред, журито ми зададе този въпрос. Вие вярвате ли, че ще станете ме с Руси? Аз му отговорих да, категорично съм. Още от малка съм сигурна, че ще стана ме с Руси, защото винаги, когато ме питаха, ти с какви момичета дружиш, аз казах ме с Руси. Това е. Ме с Руси. Ме с Руси. Много бях задоволена от този въпрос. И следващия въпрос, всъщност, журито, бях много задоволена, а той беше, приемете ли се приятел? Аз му казах да. Имахме, скоро се разделихме заради друг мъж. А, така. Какъв мъж? Ме попитаха отново. Аз му отговорих. Един доктор. Що? Казах им. Му предписа очила на моя приятел. И затова се разделихме. Разбрахте ли? Също, докато бях с него, прекарах много приказни моменти. Няма да се отричам. Веднъж заедно отидохме в един магазин за лампи. За лампи? Лампи. Да. И продавачката дойде и му каза, виждам, че разглеждате абажурите. За сауната. Не абажурите, а абажурите. Понякога така се изпускам, въпреки че ходих на логопед. Да. И ме питат за спалната ли ви трябва. И моя приятел отговори, да, за спалната ми трябва, ама по-конкретно за приятелката ми. Ето аз го носа. Кое бе? Абажура. Що? Откакто съм мис Руси, много ходя и тъй. Той ми каза, че по-хубава никога не съм била. Каза ми, каквото и да си сложиш на главата, по-хубаво ти е. Да. Но откакто съм мис Руси, много ходя на светски партията. На едно светско партия се снимах с Евгений Минчев. Каква? Не са че... Все едно не съм търчила. И след като ни снима фотографа, се усмихна и ни каза, браво, уникална снимка стана. Двете най-грозни жени в България. Много съм незадоволена от този фотограф. Пък по тези светски партия съм много незадоволена и от туалетниче. Имам много лоши преживявания с тях.
Всеки път, когато вляза и се видя в огледалото, стискам по половин час. Що? Просто не мога да реша за мъжката ли съм или за женската. Лекът беше малка, как беше? Имах много тежко детство. Що? Веднъж от училище са ни завели на зоопарк. И? След известно време шефът на зоопарка се обадил на майка ми и казал: госпожо, трябва веднага да дойдете. Дъщеря ви се изгуби в клетката на маймуните. Тогава моля се са, майка ми им казала: бе, как ще се загуби в тая клетка 2 на 2 метра? А от другата страна е обяснили: абе, тя клетката хубава е 2 на 2, ама ние не можем да разберем кое е човек, кое е маймуната. Деца, детски му работи, детски. Съдба.